отново зад вратата, този път обаче пред теб са тези малки сладури. Какво е чувството? Добре, кога виждаш, са много, много деца, кои обича футбол, кой малки почва да играе футбол. Това е много добре, това е много добре за всички. Ма за първи път за България, защото България иска и трябва да има голям отбор, големи национални отбори, големи отбори, кои да играе при евротурнирите. Виждаш ли тук днес бъдещи ваши наследници? Виждам, има, знаеш, сега е да говорим от сега. Има трудно, ма ако и всички, кои сме тук от Лудогорец, почваме така, играеме с приятели и леко по леко стигнаме нагоре и почваме да играеме като професионалисти и това, важно е да тези малки юноши да обича футбол и да не да играе и да мисли за Кристиано Роналдо или за Меси колкото пари печели. Важно е да обичаш футбол и да играеш футбол. След кратката почивка ви предстои вече подготовка за новия сезон. Какви цели сте си поставили? Не искаме пак да играем в групите на Шампионска лига. Знаем, че тази година ще ни чака малко по-трудно, защото всички чакат Лудогорец малко повече от миналата година. Какви ви тези очаквания? Хора, не знам. Ние сега ще трябва да мисли за първия матч, само за първия матч. Матч от 11 или 12 юли, кога почваме втория кръг на Шампионска лига и после да мислиме какво ще правим след това. Важно е да правим една добра подготовка, имаме някои контроли в Австрия и да сме на 100%, но да сме на 70-80%, кога има първи официален матч.